YouTube. Не, здравей. Днес играем Лига. Пак Ultra Rapid Fire. Защото още не са го махнали. Здравейте. Така, аз съм издрил АП. Много яко. Ама аз не съм мит. Ще съм. И... добре, да тръгвам. Книжка. И пак ми се камерата. Това е защо? О, Gangplank. Добре, аз не съм мит. Явно. Добре, значи, щом като почна игра и тогава почна снимам, не ми да си пусна камерата на отключена. И трябва да игра. Супер. Я виж, аз игра на Тутибал. Добре. Видя ли? Така, този скин, само да поясня, е смъка Джого. Да. Защото аз го нямам. Който не знае какво е мъка Джого, той... И надали някой ще донетна. Или поне ако не ако не знаете какво е мъка Джого, просто се молете той да сложи линк. Какво е мъка Джого. Да, кой не И откъде се сваля. Кой не знае какво е мъка Джого. Ами може би па някой не играе Лига. Не, и шако мит. Поне АП не АП. За моя жалост. Само че скина е бъгна. Добре, нацели ме, бе, бро. Бравекте! Че имам едно фан. Имам повече от тези. Ауч. Вече не. Да, пак. Танкплан. Си. Аз ще да зад Gangplank, за да цели велика се скита. И това да се отпушва на страни и да те... Я вече са повторили. Не, можете се! Само пингвайте ми или казайте или нещо, ако няма някой смисъл, ако липсва Лина. Той ще е нинджа. Нинджа. Не. Виж го на тъй. Грешка от страна наша. Кой защо тъпото ми ФПС пада? Замкни, моля се. И ме дразни. Добре, ще аз. Нищо не може да направи като хората. Петък 13 или 13 петък. Или шако идва с стелите в гръб и затова е добре да се махам. И ще ходя да взема въците, поне да кача 5 лева. Шик. Ако ми убият, значи ще ме хване с едно. Никога. Гъджен е бота, но там са трима. Съжалявам, няма го шакато. На време го каза. Така е по-добре. Малко повече АП да съм. И go to meet. Гого, вие по кой ли сте? Защото не ми се чува. Добре, значи ми се струва, аз пък чувам. Че изоставам, ама явно не. Добре, мъпките ми бият сосив деймидж.
Вярвам, че не бях на пълна кръв, ма... Я, кача... 6. Супер голям минус, вижте. Майче, шако има. Да. То пак ще умре. Така, шакото е официален мъкър. Сега ще видите аз как ще засраня сам. Или пък... Да, все пак. Абе, ходи му помагай ти на Гангпланка, буднаха ви кула вече. Ема, виж на колко съм. Да. И какво е правил като? И сега супер. Добре, че камерата. Ще напробвам. Тинг, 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 тинг. Тинг, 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 тинг. Тинг, тинг, тинг. Добре, трябва да издам идиотски звучи. Fuck you. Правилно. Добре, то ще ми бие само с това. Стига, бе, той наистина ще ми бие само с това. Аре, умери! Колко съм взел само. Много съм взел, да. Сега бутушки. С червените бутушки. Да. Така. Сега ти ще умреш. О, мой гад. Как падаме, мои? Да, бе, падаме. Чуди се, бе. Сега само един да му фрасна зеда и нокаута, ама надали ще имам се... Да. Няма смисъл изучил право. Има есе. Аз ще ганкна мида. Стига, бе, какъв е този демидж? Той би получи от мене. Не, няма смисъл да имаш. Пази тупа. Пази тупа с него. Ама, те ги няма. Ааа, момче. Enemy has been. Това е отивченето. Ма съм още четвърти. Лео. Стига, бе! Тъпли си, бе, вече да сме опионали, ако беше дошъл по-рано. Аз съм лош. То шако ме дразни. И се гаври с мен. И ме бава. СС2. Имаше ги няма. Няма. Шако те бекна. Ето го това научи. Велкос. За мен лично това е моят герой. И за мен. Въпреки в началото малко ме кефеше, защото все пак е нов герой. Да, докато... на мен ще вица го да кара ляк. И ако можеш да го играеш, е силен, ама... Магиките за мен лично са, ама батевчки. Виж му, бе, няма да го бие. Не може. Може. И тук го няма. Шаковецът. Таха, ето го.
What the fuck, кой го щете така, бе? Стига, ама! Добре, като ще от него ли цела ми или просто смисъл пропускам или си минава през него и не му бие дими? Тъп коник, махай се. Това тук си направи по-много месо. Щом го няма, набягам. И тук го няма. Долу! Защо си използвах утана? Нещо бързам. Така. Добре, тиката. Може и така ще направя. И готови! 1, 2, 3, 4, 5. Къде си е му грозно ти? 1, 2, 3, 4, 5, аллак. Oh, take this. Мони, добре. Добре. Защо по мене пожалите? Няма ли по кой друг? Не, мида ми, не, мида ми. Не се напълня кръв. Не се напълня. Не се. Шаковец, маковец. Защо минава тук? Да. Какво е това? Сериозно ли? Я минай. Ма стига! Какво? Будете го! Не те. Не мърдай! Не мърдай! Никога! Не сега! Трябва никога, точно така. Никога казах, че... Нуп! Дава тя цена. И дава него на цели. Аз чуя какво ще купя. Добре, аз имам още. Значи, два. И като последните... Какво? Добре, има време докато да мисля. Яла му. Sorry, but no, cause okay, yes, no. Я ми вози. Кой ти взе? Моля ви. Не го слушайте. О, сериозно ви. Ауч! То шагото един път до саса... Не, един път до начин. За деца. Вагва ти гласа малко. Опсай. Не се препоръчва за деца.
Добре, пак това го обясня. Нещо в описанието не се препоръчва за деца под 2 години или там колко. Да. Не, за под една. На 2 сигурно ги знам вече. И той е цел, нещо. Або! Не, защо са ми барона? Защо? Не ми го причинявай, барона. Добре, няма да правя грешката, скача. Айде ще я направя. Не, това ще му тъпо. Ти имаш 0 асиста, най-малко и от двата отбора. Охо! Край сме. Квадра, аз си кезнах пентата. И не се гордея с това. Той сам не се ме кезна, аз си губих слута. Който бие точно 341 и 500, който прави 841 демидж. Да, мегенте. А сега ще бие точно 952. Имам 2 асиста по джаволите. Не 0. И не най-малко. Току-що нали хлопнах. Вече нямам най-малко. Айде бе, един кил не мога да вземем бе. Са. Дай бе. Примири се, тази игра ти не ще вземеш кил. Така казвам. Ще взема. Аз съм повече съпорт от ми. Дали ще се живее? Дали ще се живее? Да, ще се живее, може би. Се фака смутния звук. Какво? Какво да сложиш ти? Издрел АП е много ОП. Публика, издрел на АП е много ОП. Еми публика, те са публика. Какво да кажа? Дами и господа, и господа, и дами и деца. И господа и деца. Айде бе, пулен като си изстрелвам мута ми пада в FPS на 30. Хочей се. Колко яко. Това е защото снимам. Иначе не утра хай. И ми е 60 FPS и отгоре 65. Без да пада. Но явно компютърът много ми се натоварва като снимам. Дайте мобки атак спид за вас. И вашите семейства. Вашата мами и мобчета. Какво взели кил? Взели си кил? Да, си. Взех кил някъде в чата и после никой не ми даде. Дали това ще дам, дами и господа? Не, това не е нищо. Нищо, не. Другият път. Пинучета. Охо, той не се гътна за 2 секундички. Окей. Охо. И гъджа. Ще имам 3К. Давай! Тъпа кула! Стига, добра кула.
Дано си Рикона! Помилуй, Господи, дано Рикона, жив и здрав! Рикона! Това е напредък. Така, сега имам вече и Зоня, която ще служи така. И сега, като последен итем, нещо за АП. Тринити. Ще науча. Или нещо за демидж. Или един бултръст. Ще взема един бултръст. Да се хилвам поне. Така, да продължа. Защото те не могат да играят тук за кушите, защото... Да, тут гласа малко чихлава, така че няма проблем. Не се чува много ясно псовните, които може и да не изговаряш. Не могат да играят. Ами това са думи, които не трябва да изговарям в клипове, но нищо, пука ми, защото те са главните педераси. Помощ, Карва! Thanks. Ай, уили! No, bitches! 1300 с ето. 1300 ми вкара с ето. Не, ще взема Hextech. Hextech или Trinity Force. Гласувайте, Hextech или Trinity Force. Кой е по-добре? Или пък нещо друго. За апено, какво ли ще бъде то. Добре, ще взема още един. Не, аз ще взема още един Рабадон Детка. Детка. Или Рабадон Детка. Добре, сега мога ли ми гласа? Не. Добре, тогава няма да казвам същите неща, които казах преди малко. За нашите. О, 27-2. Карма много ОП и затова трябва да бъде бълвана. Здравейте! Идвам просто така. Опа. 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 Ау, чао, чувак. Ей, дали не се някой? Дали не? Това беше грешка. Как да го пиша? От нашия отбор са пълни педераси. Да, може да не го казваш. Но до някъде може би е вярно. Може би на 100% е така. Хайде бе. Ауч! Ай, как се напълних толкова бързо, бе? Сигурно Тарика ме хена. Ай, какво беше това по дяволите, дами и господа? Ай, коме! Аз бях напълно детрониран. Айде, спрямо Рикола. Тарик, хил! Зад мене! Зад мене! Не се реполи. Зад мене! Той идва за мене, знам. Ау, чувак. Добре. Няма па! Тъптере! Ти си виновен за всичко! Ти си виновен, тъптере! Тъптере! Дин-дин-дин-дин. Тъптере! Дин-дин-дин. Тъптере! Елам, хайде, имате ми всички. Елате ми. Живей, моли! Фаща! Живей си! Не, играй! 1500 почти! Какво е това? Пипе по Нексуса, бе! Добре, айде да ги биме, наистина. Няма да ми се отдържи зли. Трябва ми още АП явно. Не, че... Май ми трябва... Ох, лак. Нещо за кръв. Тирах на нека да стоя. Здравейте! Айде бе, бутнете ги. Карма, you can't do it, Jason. Няма, пък ще снимай. Не взе кил, нали?
бутале се. Бутайте, бутайте, бутайте да не се нервиш. Бутайте бързо. Гъгъ! Гъгъ! И бай-бай, YouTube. Бай-бай. Не мога да приязвам. Бай-бай.